Изглеждам като зомби? What the? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Опаля, правя извънредно включване в този момент, защото искам да ви кажа, че днес ще стримвам в 20:00 и може би до края на август месец стримовете ще започват главно в 20:00. Всеки ден ще ви казвам ден за ден, тъй като в момента абсолютно няма какво да се прави, няма хора в ролплея, всички са навън. Монстъра и останалите са все на някъде, монстъра спи, другите не ги знам къде са и буквално няма какво да се прави. Затова, за да стане интересен стрим, просто ще го започна в 20:00, така че очаквам ви. Линк може да откриете долу в описанието. И не знам защо от шторите ли в момента така ми се отразява или нещо ми е станало на очите, но когато гледаме и така надолу ми се струват адски червени. Не знам. Като се гледам в камерата се плаша. Наистина е било от шторите. Викам си сега пак какво стана. Кричам на някакъв вампир, който не си излизал от ковчега 2000 години. Добре, да видим каква къща ще имаме за управяне днес. Това имаме две къщи. Предният път, ако не се лъжа, управяхме тази на плажа. Тази тук е двуетажна и изглежда много голяма, а тази е дори с три покрива. Какво за бога е това? Оу, това ми звучи като последната къща от това DLC. Затова я дайте да направим това. Люси и Джордж са живяли в студиен апартамент. Това по принцип ма е адски малко. Поне преди време, ако помните, аз имах един офис и докато търсих, студийните апартаменти бяха адски малки и ги пропусках. Та сега Луси е бременна и е време да направят промяна. Те търсят добро място за забавление и просторна кухня. Къщата обаче има още доста за довършване. Луси мрази това, че коридорът, който води до изхода на къщата, е твърде тесен, но пък Джордж се опасява, че ако той бъде поправен кичът... Това е когато се опитваш да четеш и едновременно с това да превеждаш и щях да кажа, че Джордж се опасява, че ако направи промяна на кичъна, та той се опасява, че ако бъде направен ремонт на този коридор, кухнята няма да бъде достатъчно голяма. Но, това е моя реплика, не знам защо е написана тук. Аз мисля, че е възможно и двата проблема да бъдат разрешени. Така че да видим. Имаме бюджет от 9000. И ето това представлява къщата. Това е огромно. И поне само едната страна ще оправям, аз не знам. Ще се видим там. Оливър Джордан. Сериозно ли се казвам така? Цели 14 стаи. Въй, вие какво направихте, бе, хора? Чакайте, тази врата мога ли да я отворя? Не. Ох, добре, отдъхнах си. Ама все пак. 14 стаи. Добре, ние буквално ще блъснем коридорът с един блок настрани, сериозно. Я да видим, това трябва да бъде кухнята, предполагам. А, не, всекидневната. Модерен стил и стар стил. За да се контрастира с модерната кухня, сериозно, това звучи мега тъпо. Разбира се, че ще бъде ново. Как едното ще бъде ново, а другото ще бъде старо? Къде си изгубя къла, бе, момче? Така, блъскаме тази стена. Са, това цялото е една стая. Окей. Като горе трябва да вдигнем само ей такива парченца. Но за да се случи това, трябва да блъсна напълно тези. Сега. Тук трябва да има стена. Това трябва да бъде блъснато. Което значи, че реално няма да има коридор, а директно с влизането ще се озоват във всекидневната. Като на мен малко ми е странно, аз покрай обстановката у нас съм свикнал винаги да има малко коридорче. Я дайте да продам вратата, поне да изкарам някакви кинти. Така. Оле-ле. Като гледам толкова много стаи и вече си мисля, че този епизод ще стане за вас около 30-40 минути.
Нека се уверим, че сме точно на нея. Да, то ви го показва горе. А! Половин стена трябва да бъде. Защо? Не знам какъв е смисъл в това реално. Ама окей. Така само светлината няма да стига до другия край на стаята. Защото това ще пречи. И сега Хълк се засилва със своя чук и... Удри! Ей, щупих само едно. Срам. Срам и позор. А, вече премирахме към кухнята. Реално това са си го сложили те. Само и само да бъде нещо като граница на двете стаи. Потруших шкафовете. Рип. Добре, да ги разпродадем. А то трябва да ги махнем всичките, окей. Добре, чудно направо. Мале, какви са тия старчески тапети? Ужас! Че те са млади, бе. Имаме си заден двор. Красота! Ще има къде детето да прави бели. Майко, това как отскочи. Я да видя само какво става на втория етаж. Че се плаша. Олеле, имаме детска стая да оправим май. Банята е перфектна. Тук имаме килер, който е перфектен. И стая, за която... О, не. Тук 100% ще изникне нещо, което ще ме накара да направя. Да, доста работа имаме. Добре, предлагам да се захванем с кухнята, защото ако гледам още малко тия тапети, не знам, ще взема да се състаря и да пусна брада. Сложили са ни много готини предмети за кухнята. Но са ни изтресли бяла боя, което не го разбирам. И бели плочки. Така или иначе боята ще стигне да махнем всички тапети. Дайте поне да боядисаме цялата стена. И после ще преценим къде да налепим плочките. Ето за това говорех. Сега да си изберем хладилник или по-скоро първо какви ще бъдат шкафовете. Като започнем от мивката, разбира се. О, имаме от любимите ми цветове. Ето такова сиво, този бяло, черно. Черно няма да бъде със сигурност. Ето този цвят ми е като цяло един от любимите за мебел. Така че ще го използвам него. Тейбълтопа. Имаме гранит и мрамор. А това вътре, което е, не мога ли да му сменя цвета? Много черно ми се струва. Странно. Окей, така, я вземам тази мивка. По-добре от тук, защото ако се наложи да слагам мивката насам, ще стърчи много грозно. Затова по-добре на тази или даже ето на тази стена. Да не се гледа през прозореца. 100% ще има някой ъгъл. Така, Dark Grey. Мога дори да го отворя. Ой, да включа светлините. Въй, това е много яко. Така, ето тук сега имаме ъгъл. Холеле, колко мразя да се занимавам с дизайни и да се чудя кое как да подредя, защото смятам, че не ме бива. Това е дясна част и лявата трябва да е за край, окей. И да речем, ето тук го поставяме. След което имаме три нормални да купим. И сега ще ги редя, за да не се занимавам после отделно. Много ме дразни как шкафовете не съответстват по размер. Това е отвратително направо. Надявам се поне тук да си пасне. Я да видим. Добре, тук си пасне идеално с този ъгъл. Ето така. Но той тук не съответства. Добре, тук поне си пасва. Я да го видим този, ако го сложим до мивката. Добре. Мале, още колко шкафове имаме да вземаме. Ох, нямам думи за хората, които са направили това ниво, защото са дали отвратителни предмети за кухня. Все пак успях горе-долу да го скълъпя. Печката с аспиратора са тук, като аспиратор е вътре в този шкаф. Тези ги подредих последния начин. Сложих хладилника от тази страна. Всичко друго си е както трябва. И тези двата шкафа няма къде просто да ги сложа и затова са от тази страна. Като идеята ми принципно беше цялата кухня да представлява ето това без тези шкафове, обаче те са казали не, ще имаш още два шкафа,
които да се чудиш къде да ги сложиш. И затова просто са тук. Ако тази врата беше от тази страна, може да ги нареди ето тук, ама то като не. И да, мисля, че вече знам горе-долу къде ще сложа плочки. То всъщност трябва да са 12. А! Ей, една плочка тук трябва да залепя само. Ще ми позволиш ли, игра? Само една плочка, моля ти се. О, добре! Даде ми, супер! Еми, ето така. Сега имаме да сложим още една халогенна лампа. Като аз си мисля нещо от сорта на едната да бъде тук. Другата да бъде тук. Искат посреда да имаме ето тази. Чакай, ама то това изобщо свети ли? Аз доколкото си спомням, това не свети нищо. Да, много малко свети. Добре, къде да я завръса тази лампа? Защо са ми дали толкова глупава лампа? Не мога да повярвам. Ето така я поставям там да виси в празното пространство. Тази ще я дръпна тогава. Ето така и идеално. И трябва да взема още една такава дълга. Ама тия наистина са се побъркали. Добре, това изглежда отвратително. Ох, не мога. Ей, там да се крият, да ги няма. Следва холът. Имаме една лампа. И имаме, вау. За първи път имаме толкова малко предмети, които трябва да купим. Този път искам да изпробвам малко по-нестандартни цветове. Ето така, например. Искат ни две такива. Чакайте, кажете ми, че може да е и в тази част. Не, сериозно ли? О, боже. Хора, аз ще се самоубия. Това е най-странната къща, която ще съм правил някога. Просто не може. Какви са тия две пейки, които ми дава да сложа? Защо ми е дала три стола? Защо? А, не, аз три няма да взема в никакъв случай. Просто искам да си направя къщата както ще стане хубава. А не както те са решили, съжалявам. Няма да я съсипя чак толкова. Кухнята я съсипахте, това тук няма да го съсипя чак толкова. Знам, че по принцип аз нямам много добър вкус. Ама си мисля, че това, което те са искали от мен, е леко казано покъртително. Разбира се, ще искате някакво цвете, което просто си нямам идея къде да скрия. Щото е огромно, поне да беше нещо малко, което мога да сложа на масата. Добре, аз ли имам отвратителен вкус? Или те просто не са си направили предметите наистина? И това цвете няма да го имам, съжалявам. Тук имаме едно огромно перде. Имаме бял цвят. И някакви диамантени панели. И трябва да светна лампа, защото ми е тъмно. Тези панели мисля, че вече знам къде да ги поставя. Ето тук. И разбира се, ако играта ми ги зачете насам. Да, зачита ми ги, окей. Не мисля да грозя основната стая с тях. Не, че са грозни, ама ако ще бъде, поне цялата да бъде с такива панели, а не някаква част. Тук изведнъж изниква и камина, която е електрическа. И още 1 милион неща. Добре. Сега ще вземем ето такъв диван, за да си ходи с предето и стената. Ето така. И имаме още няколко други глупости. Като тази камина, която не знам къде да я сложа просто. Имаме и телевизор. Килим, който е старчески. Ето така ще го поставим. Ама не, той е стар, няма да го слагам пък. Имаме тази малка масичка, която ще поставя въгъла. И на нея ще сложа ето това мъничко цвете. Защото е малко, а не като това тук гигантско, което беше. Поставяме това ето тук до входа. Закачалка с огледало. Имаме този огромен шкаф, който тук няма да ми го зачете. Затова трябва да бъде тук някъде. Ами до закачалката направо. Няма къде друга да го сложа.
Имаме стенен телевизор. Къде да го монтирам, бе, брат? Е, тука ли да го сложа? Тия нормални ли са? Добре, вече разбрах, че хората в Америка или там откъдето са тези, които правят играта, имат много извратен вкус. И... ще направя стаята така, както никога не бих направил моя стая. Само и само за да го направя така, че играта да бъде удовлетворена от нещата, които съм купил. И да не я оставя завършена на 10%. Даже ми искат още един такъв шкаф, моля. О, не. Е, съжалявам, а някъде да го сложа. Мисля, че достатъчно пренатъпках тази стая. Честно казано, така не е толкова зле. Даже мога да кажа, че ми харесва. Изчистена. Не е пренатрупана. И сега трябва да се кача на вторият етаж, за да видя тук какво трябва да се направи. Надявам се да не са някакви глупости. Не знам момче ли ще бъде, момиче ли ще бъде бебето, ама ще взема кошарата в ето този цвят. Имаме гардероб. Не, за бебета по-светли цветове ще използвам. Не трябва да слагам тъмни в стаята му. То ще бъде, нали, новородено, ама защо да не му взема една маса? Ей така да се покатери, да се пребие на нея. Шкаф, върху който има възглавница, на която могат да му се сменят пелените, това е много добре. О, Теди Бейър, чакайте, направо ще му го паркирам в леглото да си го гушка. Имам едно столче, на което предполагам ще го приспивам или люшкам. Оле, не мога да повярвам, че това е най-нормалната стая в цялата къща. И остана само да пребладисам в зелено. Честно. Та беше синьо, синьото успокоява. Оле-ле! Момиче! Ей, сега чак. Разбрахме, че е момиче. Добре. Ще променим всичко. Тук се съгласих с мъжа. Само защото е момиче. Аз много обичам такива неща, да знаете. Аз наистина много обичам розово и това ще бъде направо рай за мен. Ето, е този розов цвят ми харесва, обаче той пък няма някакви драски върху него. Поне ще направим наистина една хубава стая. Ама те по-избледняло розово не можаха ли да ми кажат да взема? О, бе, игра, защо? Ио! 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 Тия панели се съчетават отвратително с цвета. Просто покъртително зле се... Бле! Не мога. Погледнете само. Кой ги е избирал, бе, хора, бе, кой? Така... ето този килим. Има ли къде да го събера? После имаме... количка за играчки. За куклички по-скоро. Малко зайченце. Ето така. Dollhouse. Ето тук. Тези ги продавам и ще ги взема в розово. Той има ли ги в розово? Да. Някакво изтъркано. А, не. Горе-долу изглежда добре. Още един зайк трябва да взем. Този защо е? Той е гаден. Ще го сложа и тук долу да събира прах. Това ще го продам. То пък го има само в червено. Е, няма го в розово. Добре. Пак ще го взема. И остана само да боядисаме. Но аз няма да боядисвам. Имам още 2000 като бюджет. Затова просто ще налепя цялата стая с панели. Опала! И вече сме готови. Е, това мога да кажа, че стана една от най-сладките детски стаи, които съм правил. Красота направо. Тук имаме баня с вана, дъра-дъра, сточа-дъра. Така, тези стаи са празни. Оставили са ми една стая, която да обзаведа сам. И това е стаята на мъжа и жената. Или по-скоро са забравили да добавят предмети, не знам и аз. И така, ето това ще представлява тази стая. Като цяло изобщо не е пренатъпкана, даже е доста изчистена и просторна.
Останах странно впечатлен, че играта ме остави да я обзаведа напълно сам и аз реших да не слагам много неща, за да бъде по-модерна и изчистена. Та да, ето по този начин я направих. И е време да финализираме нашата поръчка. Така, за това нещо ще ми платят 18 000 долара. И сега любимата ми част. Това е детската стая. Много лоша гледна точка ми бяха дали. Уууу! Това ми харесва. Определено много ми харесва как се получи. А онази стая, която не беше включена, ще я дадат ли? Не знам. Защо отвън? Това винаги съм се чудел. Странно. Не ми даваха спалнята. Живи и здрави! Ами хората, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се следващата къща да не е последна, защото пишеше Last Job. Пък да видим. А все пак, ако този е предпоследният епизод, вие не забравяйте да пръсете тежко лайк бутона и да си включите камбанката, след като се абонирате, разбира се, за да ме следите всеки ден. Може да напишете в коментарите каквото пожелаете или мнение за къщата. И не забравяйте, на стрим сме в момента, така че ако искате, елате и гледайте, линк може да откриете долу в описанието за лайфа. Бай-бай и до утре!